И здравейте, пичове от YouTube, ние сме XPCraft и днес ще играем паркурче малко в League Play сервера. Да започваме с пинги. Отново сме Спиндерман и Джона. Опа, това е скина. И, И Гангстера БГ. да, ако се чуете, Къде си ти? то сме така, да знаете, че нямаме правилно аккаунт, истински. И защо веднага се почваш до мен? Не знам. А, Сервера ще е в описанието, както във всеки епизод, добре, както във защо всеки паднах тук, сервер, бе? сервер ще е в описанието. Мен ми лагва постоянно. Добре, портни са. Да, защото сега качва клип и затова му лагва. Качваме Survival по първи епизод. Айде де! А, Къде такова. сме? Къде сме? Къде? А, дърт. Така че Добре, аз те не знам чакам да много ще скочиш. лагва. Добре, сега съм аз. А и нета ми на мен не е много хубав, както и на него може би. На мен нета ми е много хубаво, защото рутера ми е на компа и аз умрях. И аз ще тъпат се. Къде сме? Къде сме? Оф, О, нечестно. шит, умрях. Тъпа, оф, шамо, тъпа, как... Аз Опс. съм. Нали знаеш? Аз съм, Стига бе, бе! защо пак паднах? Нали знаеш как се редуваме? Бягай. Добре, защо падна? И аз така паднах. Това беше много О, странно. не съм цъкнал, давал джамп. Качих се. Чакай ма, като скочиш. Чакай ма. Ще изчакам. Ага. Аз тръгвам тук ти. Като се кача горе. Като скачиш горе ще сапортнеш защото да ни одобряе, ще приема. Не забравяй да кажеш ако се кача, не като се кача. Значи аз ако се кача. Добре. Браво. Браво, браво, браво. Добре, добре. Добре, добре, давай. Същия дух. Браво, стой там. Там да виж прото колко бързо ще го мине. Добре, пак падна. Оф, прати ми! Тебе чакам. Давай. Вече трябва да падна. Чакай ма там. Добре, защо не ми стана дабл джамп? Добре, че аз се качих, иначе за пореден път ще минаваме този джамп. Да знаете. Сме писали преди да правим епизоди, обаче нещо ме да ни бъгва в рапса. А като стигнем догоре ще ви го покажем това, защото ние искаме да го правим от началото за недер джампа. Ох, пак паднах. Можете още като влизате в сървъра да го направите, ама няма смисъл. По-хубаво да си умиете. Аз съм. О, давай, че си верно. Забравих. Поне пуснаха това и аз го прескочих много ясно. Да, аз това щях да скачвам. О, абослойки на линия. Ако чуете който е, ще има линк към неговия канал. Чакай! Знам откъде, защото няма нищо общо с този клип. Но все пак ще има линк към описанието за неговия канал. Няма да има никакъв линк за неговия канал. Как без да искам, че от Skype ми са включена линия Абослайт, така че тези, които не знаят, той е добър майнкрафтър. Може да ме изчакаш. Добре, ще падна. И щях да падна. Аз за малко щях да падна. Мръдни Да, са. къде сме? Оф, до тук ли стигнахме? Много бързо. Къде сме? О, не тук да. Ай, кой ми го сложи това, бе? Аз! А? Аз! Го Защо, махах. бе? Аз го махах. Не, аз си го махна. Ти го махаш, аз го слагам любопитно. Чакай ма сега горе. Ти тук се качиш. Аз ще ми на джумп. Като играете джъмп, си използвайте шифта. Като скочите, бе, като скочите. Като стъпнете на купчето и веднага цъкайте шифта. Ето аз паднах, защото много късно отцъкнах. Сега Ланго се ни скочи. И като скочите на това купче, което искате, веднага цъкайте шифта. Сега ще ви покажа. Чакай. Не бази леки, но добри майнкрафтъри, като сега да не цитирам имена, скачат и Ти си! напред. Добре, може да го кажеш щупих купчето и паднах.
Много тъпо. Не знам това номер. Аз съм опитвал на тебе да го правя, обаче аз съм падал. Опитваш се, обаче не можеш да не го направиш. А, Добре, шит. ще трябва да те приемам тук на това. Ще приемеш споко. Дръпни се. Вече На съм кой аз. свят съм? Ето на кой свят съм. И да видя колко време, колко минути Вижте става. как. Още 10 минути. Сигурно. Добре, аз паднах. И, яко ми изкара. Оле, оживях бе. Живя ли бе? Ай пи пащи. Шака. Къде Мъж, сме, защо сме, какво сме? мъж ме. О, шит. О, тук това е лесно бе. Най-гадното са кактусите. Кактусите са най-гадните. Ужас. И няма такъв играч, защото бърка. Ще ти бърка. Чай бе, дръпни са. Оф, Да. имаме още времето кактусите, аз съм. Чакай, наистина има да го Оле, скочих го. Аре, идвай. I'm the best, бе, пак го пак е така. Не видях да си. И между другото, тези, които гледат и VBOX и YouTube, някои могат да ми познават гласа от Ванчик24. Защото имам два клипа с едни приятели. Сме качвали му в VBOX. Вибокс няма смисъл. Шит. Ой, наполовин сърце. По-хубаво умри. Като самреш, самре. Оф, тук сега е по-гадния блок. Така че някой гласа ми ще е ари познат. бе, за малко. Къде сме, защо сме? Клипа беше качен преди много време, така че умрях. Аз съм на две падания, най-вероятно. И... Написах Лангус, не, ни. Ай, шит! Щях да го прискоча. Аз тук се качих без да искам. Айде, бе. Чакай. Айде. Шит! Както Така. винаги трябва да О, паднеш. в разгара, между другото. Обикновено аз съм почти винаги аз водя, но то път. Няколко джампата се по-напред, давай. Аз съм по-натрудните неща. Аре бе, кой ми го слага, за какво ми го слагаш? Добре, сега заради тебе бъгнах. Стига де! Няма сега да ти го чакай. Да, скачи го За в нещо. 100% някой ще направи това. Добре, аз не можа да направя дабъл джъмп и съм на едно сърце, като самре да самре поне. Айде, дай да те видим прото ти. Ей, сега прото. Ей, сега ако ме го цъкнеш. Знам те тебе аз. Кой ще се амре. А защо бъгнах тук, бе? What the fuck? А, така. What the fuck пак бъгнах. What the fuck? Добре, ай стига толкова. Опа, за малко. Абе, тъй се скача. О, няма да му откажа. What the fuck? Това стана по случайно. Айде, стига си ги цъгал. Това ще падне. Вижте сега как ще падне. Па! Ей, Ще падне, бе. сега ще ме чакаш. Да видим какво въпрос. Вие сега пък ти просто съм гледан. Някъде. Да, защо се портваш до мен? Защото съм про. Сега ще приема. Знам. Сега знам как ще ми приеме. Добре, паднах. Без да искам. Ей, това е като ни цъкате shift. Така, мърдай. Айде, прото се щях да го прескочиш той. Как сме до тука, бе? А? Как сме до тука? Ние сме пробвали. Къде си ти? Пред тебе. А, добре. Гледай сега какво прави прото. Тук се усетиш. Там тък му скачах и се озовах тука. А? Тък му скочих и се озовах тука. Бам. Ох. Докъде? О, стига Уу. до яката част. Ето ме Добре, блин. наближаваме както сте, както виждате. О, да. Оттам ще можеш да го скочиш. Кое да скоча? Същото. А, шит! Той това е лесно, бе. Добре. За протота е лесно. Много ясно. О, чето какво става Бягай. с... Бягай. Беги. Че ще чупа купчето. Така. Беги.
Where are you? Аз съм между другото. Ма както и да е скачай. Чакай. Аз ще се го чупя. Не бе, ще паднеш. Ще паднеш. Ти падна между другото. Не съм падал, тук съм. Къде си? Защото ми се... Тебе. Е, тук пред тебе. Сега някакъв паднал, ама отгоре явно. На Чакай. купчето съм аз, бе. Видях, ама някакви отгоре ми падат. Купчето съм, ако ме виждаш. И аз паднах. Един път от най-горе скочих най-долу. Аре, тапацепта. Добре. Един пак може да ударих. Дай да го мине прото сега. А не да скача. Гледайте сега как ще падне. И браво. Сега ще падне. Пробай, виж докъде стигнах до вторите стълбички. Кой? Аз съм го минал. Чакам те. Добре, сега бягай да видиш какво прави прото. Заради реча, който гледам тук някакви... Видя ли какво прави прото? Голямо праве. Паднах най-долу, обаче избегнах всички препятствия и паднах най-долу. Давай пак, искам пак ти. Искам да гледам. Бягай. F1. F1, да, господа, да видим. Това скока. Добре, ще се спусна още. Спиндерман, какво ще направи Спиндерман? Сега той скача на още един джоп. Спиндерман, какво ще направи? Той си скача още един джоп и скача най-долу. Той е да бести да върву. Ай, давай с ти. Е. На къде си? На там сме. Помисли, че се качил и се качи. Чакай. Кубичка ми чака тук. Добре, трябваше ли да си на ръба? Не. Добре, къде съм? Добре, аз ще го мина първи. Имам. Гледай са. Само гледай, пацана. И аз паднах. Да, я ще да падна. Чакам да. Никой не ме пратил, все още. О, искаш ли се след това? Епизод. Стана да ни спре епизода, бе. Не, бъдна ми нещо тук. Нещо ми се появи. Просто мисля, че спре епизода. Паднах. И аз паднах! Защо скочиш ти? Скочиш. Аз не скочиш. Аз падна. Чули, аз не скочиш, аз падна. Добре, сега, оная, как се казваше там? Да си изберем сега едно име. Чакай. Бързо, плиз, приеми ме! Искам тази курвичка да приема. Аз някакъв легов от Джокер. Прие! Телепорт на кактусите съм. Ма аз път съм по-долу. Аре да телепортни са до мен. Телепортни са. Много имена има сървъра. Само 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 човека с мене. Какво, както сте ли трябва да минем? Аз скачам направо на втория. Добре, паднах. Чули, аз за онова не съм виновен. Аз скочи. Аз не скочи, аз умря. Ама и ти ли падна? Ама и аз паднах. Аз скочи, аз не умря. Не, обратното. Аз умря, аз не скочи. Ама и тапа. О, та има хоум. Как е името? Куки Пау. Ниде, аз ще направя. След хом тук, защото баяше. Имам чувство, баяше го минаваме. Ниде скачат от мен. Ти сетна ли си хоум? Не мога се това, защото не искам да чита. Къде съм, бе? Аз не съм чита. Добре, как се телепортнах тук? Там ми пее. Куки Пау, давай Куки. Браво, Куки. От другата страна, Куки, от другата. Къде? Кой се телепортнах? Да. Не, ще ма Давай, банат за давай. спан. За такова. Аз съм. Късно. Сега ще умре. Така ли, телефон и таблет едно. Ще телепортна до тебе. Телепорт. Не са. Добре. Да, няма да стане, приеми го. Ще стане, правил съм го и съм го минал. Единствен път съм минал, както си. Добре, давай. Добре, трябва да си на ръба, нали? Ай, давай да те видим. Ай, давай. От другия край. Добре, до тук. До тук сме. Тъпалангус. Добре, аз скачам, ай. Онда кактус. Не. Добре, аз съм. Давай. Или давай, чакай, аз ще го направя.
Аре бе, за малко. Виж го, приеми го, няма да стане. Стана 2 пъти или повече. Гледай се, чакай. Може да приемеш. Добре, къде съм защо? Ай, давай, скочи го ти. Да видиш, че ще стане. Скачай го на втория. Да, сигурно! Ще стане, бе. Ох, как ми се играе CS, не знам за тебе, Чакай, но аз- мен много ми се играе CS. Да, аз го скачам. Чакай, она ще го мине. Добре. Мърдай, аз ще го скачам. Оф, късно. Казах ли ти? Давай, бързо. Казал, давай. Давай оттам, скачай, Ланго, давай! Оле, аз съм да пробе. Само де ще умра. Ай, Дей, почвай дей! са бързо. Бързо, приеми. Аз ще мра обаче. Стой там. Уи. Ох, умрях. Аз ще се портнем. Ни дей сапортвай никъде. Добре, мисля, че това да е за епизода. Чакай, още малко. Ай, приеми де. Добре, чакай. Това да е за епизода, не ми се играе. Не знам защо нещо спра. Добре, аре, гледай на там, къде сте гледала. Добре, и това ще е за този епизод. Не забравяйте да се абонирате. Чао!